Ръст на сделките с имущество по време на пандемията отчете кмета на Велико Търново Даниел Панов. 7 милиона лева са постъпили в местната хазна от данъци и такси за двата месеца извънредно положение. Кметът Панов акцентира върху взаимоотношенията с централния бюджет и разпоредителите с бюджетни кредити. Се касае до държавното финансираните дейности на разпределителите с бюджетни кредити за момента остават сравнително незасегнати и не влияят на финансовата рамка на бюджет 2020 година. Включително са предприети и редица мерки от държавата, за да се избегнат и съкращения в личния състав на различни дирекции, в образователната също инфраструктура, хора, които полагат труд. Така че имаше възможност тези хора да бъдат запазени, а не съкратени, въпреки че повече от 2 месеца те не бяха на работа. Детските градини, детските ясли. При местните дофинансирани държавни дейности са налице изменения, които по-горе ви представиха по ресори. И тук се вижда най-засегнатия сектор – образование, младежки дейности, спорт, култура и туризъм, което влияе на рамката за обща издръжка на общинската администрация. Специално за услугите, извършвани от дирекция строителство и устройство на територията, отдели устройство на територията и териториалното развитие, има спад с около 40% за времето на извънредното положение. Отново обаче повтарям, че налице е ръстът на приходите от данък върху сделки с имущество, което е добър икономически знак за осъществяване на бизнес планове и най-вече на развитие на икономиката през останалата част на годината. Слабо засегнати от кризата са общинските предприятия, зелени системи, реклама и горско стопанство, допълни Панов, за сметка на сериозно пострадалите образование и култура.